Здравейте! Всички сте чували за филмовия тандем братя Лъшовски, нали? Ако не знаете, те са американски сценаристи, продуценти и режисьори. Правят режисьорския си дебют през 1996 година, но печелят своята известност с първият филм от поредицата "Матрицата". Но нека се върнем към темата. Съвсем скоро официално двамата братя се превърнаха в сестри. О да, точно така. 4 години след като по-големият брат Ушовски, Лари, сподели публично, че се е подложил на операция за смяна на пола и вече е жена на име Елана, по-малкият Анди направи същото и вече е сестра му Лили. Ето и как изглеждат братята в момента. В свое изявление Лили Ушовски казва, че е решила да направи смяната на пола си публично достояние. Цитирам: "Знаех, че в определен момент ще трябва да се разкрия публично. Когато човек живее като транссексуален, е трудно да се крие. Исках преди истината да излезе наяве, да се избистря нещата и да се почувствам спокойна." По-голямата сестра на Лили, 50-годишната Лана, известна преди като Лари Ушовски, разкри публично транссексуалността си през 2012 година. "И така аз съм транссексуална и да, направих прехода", допълва Лили, разкривайки, че съпругата и семейството и приятелите й са знаели и предварително. "Никой от близките ми няма проблем с това", казва тя. Лили Ушовски отправя специални благодарности за обичта и подкрепата към съпругата си, Алисия, с която са женени от 1991 година, както и към по-голямата си сестра за примера, който я дава. И така, изводът е следният: съвременният свят смяната на пола не е рядкост и който желае, може да се възползва.